Георги Живков е роден в Търново през 1844 година. Баща му, Атанас Басмаджията, е бил богат и влиятелен търговец. Получава своето образование в родния си град между 1855 и 1860 година при един от най-забележителните учители на своето време – Никола Михайловски. Завършил историко-филологическия факултет в Москва през 1847-1848 година и създал заедно с Иван Момчилов прочутото класно училище Даскалоливницата в Елена, в което са учили много известни българи Драган Цанков, Петко Рачев Славейков, Добри Чинтолов, Добри Войников. Никола Михайловски и Иван Момчилов са основатели на Търновската правописна школа и на книжовният български език. При Михайловски в Търново е имало също много ученици, които след това дават своя принос за България. Тук е учил Христо Самсаров от Сливен, който е дал една по-пълна уредба на Варненското българско трикласно училище от 1874 до 1877 година. С него Георги се сближава и тяхното приятелство е до края на живота им. След завършване на учението в родния му град, Атанас Басмаджията изпраща сина си да учи медицина в Цариград. Но тази професия не е била по сърце на младежа. Междувременно търговията на бащата запада и той започва да чака помощ от своят най-голям син. Въпреки големите връзки на бащата в Цариград, Георги не се възползва от тях и се връща в българските земи. Започва като учител в Ески Джумая, Търговище, където вече е учител Петко Рачев Славейков. Двамата стават добри приятели. Това другаруване оказва изключително благотворно влияние върху младият учител Георги. От Ески Джумая, Търговище и дядо Славейков започва неговите връзки с българската емиграция. Изкарва две емигрантски години в Лашко. Взема участие в организирането на четите на Хаджи Димитър и Стефан Караджа през 1868 година, сътрудничи на революционните вестници Свобода и Независимост на Любен Каравелов, взема участие в подготовката на Априлското въстание и в организирането на доброволческите чети за сръбско-турските войни през 1876 година. След това заминава за Виена, където започва да издава детско списание «Книжовен имот», но бързо спира поради липсата на средства. Тогава той решава да се върне в българските земи при своите майка и сестри, които разчитат изключително много на него. Но е забелязан от турски заптиета и откаран в Берковския затвор. Местните голенци се застъпват за него и след няколко дни той е освободен. Той им е необходим заради своите знания по модерно земеделие. Георги Живков има и по-малък брат Никола, също много свързан с историята на Варна. Никола Живков също учи в родния си град при Никола Михайловски от 1867 до 1869 година, учи в американската мисия в Русе, педагогика и математика. Работи в книжарницата на Христо Герданов, пътува много в България, като помага за откриването на читалища. Учителство в много градове, включително и във Варна. Автор на първата версия на текста на химна Шуми Марица, национален химн на България от 1879 до 1947 година. Окончателният вариант е на Иван Вазов от 1912 година.
има и две сестри. Виктория Живкова, която е била учителка във Варна през 1872-73 година, омъжена по-късно за Димитър Благоев и останала в историята като Вела Благоева. Другата сестра на Георги Живков, Роза, също е свързана с Варна. Тя е съпруга на известният лекар и кмет на Варна, доктор Ангел Пюшкюлиев. И вече е госпожа доктор Ангел Пюшкюлиева. По време на руско-турската война 1877-78 година, той се връща в родния си град Търново, където е избран за кмет. След това заема важни служби. Софийски окръжен управител, директор на епархийското училище в Одрин, пръв директор през 1883-84 година на Варненската девическа гимназия, която тогава става държавна. Тогава тя е имала 4 класа, а през 1884-85 година вече има и 5 клас при новия директор Стоян Заимов. Тогава Георги Живков е избран за народен представител от Варна. Георги Живков е избиран за народен представител във всички народни събрания до 1894 година. Той е бил председател на Третото Велико народно събрание през 1886 година в Търново за избиране на нов български княз след абдикирането на княз Александър Батенберг от престола на 26 август 1886 година. След подадената оставка на Петко Каравелов като регент е избран Георги Живков, заедно с другите двама регенти Стефан Стамболов и Сава Муткуров са на този пост до 2 август 1887 година, когато на престола стъпва Фердинанд. Георги Живков е бил два пъти министър на народното просвещение през 1886 година и от 1887 до 1893 година. Георги Живков е бил разсъдлив, с реалистичен, широк и далечен поглед, жилава воля, много инициативен, тактичен и изпълнен с благородство и топлина към учителите, винаги весел и засмян. Величествената и разкошна сграда на Варненската държавна девическа гимназия е негово дело. Нейният основен камък е положен през 1893 година на всенародния празник на светите брати Кирил и Методий. Като министър на просветата, той е в основата на много нови важни закони в областта на просветата. Закон за отваряне на висше училище в София от 1889 година, Закон за училищните инспектори от 1889 година, Закон за издирване на старини от 1890 година, Закон за народното просвещение, с него се дава едно по-съвременно, по-пълно и здраво уреждане на училищата. Закон за пенсиите на учителите. С него се дава правото на пенсия при 15 години стаж като учител. По негово време са построени огромен брой училища по българските земи, а само във Варненският учебен окръг нови училища в селата Кестрич, Виница, Клементово, Еникой, Куманово, Гюндолго, Изгрев, Чатма, Левски, Суджексчей,
Водица, Николаевка, Крумово, Куюджук, Дебрене, Аджамлер, Аксаково, селата Чернево, Суворово, Гебеч, Белослав, Дерекев, Петровдол, Аканджи, Здравец, Яйла, Ягнило, Галата, Старо Оряхово. По това време започват да се строят грамадни и красиви държавни гимназии в много градове. А за Варна, градът, който той много обичаше, се отпускат големи държавни помощи за поддръжка на първоначалните училища. Той довежда в българското училище швейцарски учители гимнастици за преподаване на гимнастика и няколко белгийски учителки за по-добро изучаване на френски език. Командирова много български учители в Европа, за да се запознаят с тяхната система. В Министерството на просвещението той привлича изключително ерозирани личности, които оказват също огромно положително влияние на българската просвета. Петър Генчев, Иван Шишманов, Емануил Иванов, Никола Добрев и други. Но при всички тези добри условия, които той създава, Георги Живков напуска министерството. Той е изключително принципен при своите дейности. Причините са първо смесване на пенсионните учителски фондове с другите, което е в сериозен ущърб на учителското съсловие. Второ, спиране на започнатия от него строеж на мъжка гимназия в Търново, защото князът е решил, че точно место, точно на това место в Царевец, той ще се строи дворец. И третата причина, която е една от важните, отмяна на закона за просветата, според който разните християнски изповедания научават своето начално образование на български език. Изключителна личност. Но шедеврът на неговата дейност е строежът на Варненската девическа гимназия. За пръв път се строи огромна и много красива сграда с хубав дялан камък. Тук той предизвиква огромна съпротива на своите опоненти, включително и на варненския кмет Михаил Колони, който иска да му даде само половината от местото, което е било необходимо за строеж на този обект. Но когато Георги Живков обявява, че при това положение ще строи сградата в Видин, кметското ръководство отдава целия парцел, независимо, че общината вече е продала земята на бившите турски казарми. Проектът на девическата гимназия поначало е белгийски. Той е подарък от министъра на просвещението на Белгия на министър Георги Живков. Изменение съобразно българските условия от архитект Момчилов. Запазена изключителната красота на сградата. Огромната радост на Георги Живков е, че работата върви много добре. Той вижда едно от съкровенните си мечти, сбъднати и своите желания. И се мечтае само едно, да се построи една скромна къща на мястото, което притежава срещу девическата гимназия, за да се радва на прекрасната сграда с целия архитектурен обем, на преподавателите и възпитаниците в нея, както и на хубавия пансион. Това място е било западно от къщата доктор Пискюлиев на улица Съборна във Варна. Там след това се построява едно от знаковите къщи на Пандели Янев. Преди това той е имал и друго място, наъгъла на улиците Нишка и Велико Търново. За жалост, Георги Живков няма късмета да дойде отново във Варна и се порадва на красотата на училищната сграда, с която градът още от тогава започва да се препоръчва пред видните посетители чужденци. В току-що настъпилата пролет на 1899 година той е починал точно на имения си ден Гергьовден от разрив на сърцето.
отива си една изключителна личност, дала много за Нова Варна и Нова България, но нямала късмета да се порадва на това, което е направила и сътворила.